това се говори в момента. Стига с това Петър Кулиски. Аз се говори, Общо на Петър Кулиски с този футболен отбор. Точно. Какво имате? Аз имам общо с футболен клуб, да. Така, и поради тази причина, така сме се събрали, така сме го решили. Кои се събрали? Управителният съвет. Имена ми кажи. 6 човека от управителния съвет сме се събрали. 6 човека от управителния съвет. Те са 7. Те сега са подписани. Сега са подписани. Протокола има ли? Има ли всичко? Моля да няма протокола, бе, човек. Ние да не сме от Левуда. Никой го не е видял, той може да го видиш. Като го видиш. Не бе, хората питат. Много извиняй, аз бях, защото аз съм бил проблем. И това какво ще доведе точно за? Ще ми доведе спокойствие някакви си хора да ни се правят на голямата работа, където нямат нищо общо с клуба. Ако всичко си продължи по старо, пример. След 2-3 месеца дали ще си продължи по старо, дали няма си продължи, то ще се види. Това е цялата работа, че тук до един определен период никой не го интересуваше нищо в този клуб, а само се правят някакви интриги и само някакви глупости. И с нами да слушам някакви глупости. Не може, аз съм казал и тук го казвам, казах, че са, те сигурно са над милион, 970 няколко хиляди лева съм дал аз лични пари от джоба съм изкарал, човек. Никой не дойде да каже трябва ли, не трябва ли, тук ще го има ли отбора, ако ни се дадат, ако ни се намерят пари, някакви такива неща. Никой не го интересуваше нищо, човек. И тук сега някой ще да давам обяснение аз, защо са карали тия 3 човека. Управителният съвет го е решил. То управителен съвет е избран на предишното общо събрание. Не съм го избрал аз еднолично.